Но да, всъщност това е капацитета на осветлението. Залата е чудесна, направихме всичко възможно, за да се състои една добра прожекция. Настанихте ли се? Да. Много благодаря ви. Благодаря ви, приятели, много ви благодаря. Заповядайте, без вас няма как да започне филма. Благодаря ви за времето, благодаря ви за средствата, които делихте, за да видите нашия филм Чалга. Моля за мен е приоритет и удоволствие да видим след прожекцията, да не ме прекарате тук да ме набиете. Но каквото има в джоба ще го дам. Нали знаеш факти? Факти нали знаеш? Не мога да убия, но... Тук няма да може да се сяда момчета, защото ще пречи. Извинявайте, поради капацитета на залата и поради липсата на определена техника ни се наложи да сложим там проектора и затова гледаме да освободиме местата отпред, за да не влезе някой в картината. Много се извинявам за това неудобство. Да ви кажа няколко думи за този филм. Искате ли? Да. Преди година обикалях, познати лица виждам тук, преди година обикалях Германия с Жълто Леандър и бях най-щастливият човек, защото от Българската национална телевизия ми се обадиха, че филмът Чалга бил спечелил, видиш ли, художествена комисия, държавно финансиране, както предните ни филми. Предполагам, повечето от вас знаете, че съм част от сценарния екип на Под прикритие и на Лошо момиче. Така че бях най-щастливият човек на света. Но час по-късно ми се обади друг човек от БНТ, който ми каза, че филма бил, видиш ли, прекалено смел, критикувал прекалено остро някои хора, някои министри, телевизионни продуценти и други подобни ще ли да се обидят. И не била много добра идея да застанат за този филм. Естествено, на мястото на Чалга беше избран друг филм, който го няма още, поради някакви си техни причини са си го избрали. Така че аз за един час, както бях най-щастливият човек на света, се превърнах и в най-самотния, най-изгубения, най-тъжния човек на света. Гледах Кьонската катедрала и си казвах, защо, Господи? Защо ми го причиняваш това нещо? Господ естествено не ми отговори нищо. Да, и аз тръгнах да се разхождам по реката и в един момент си казах, няма да се предам. Ще го направя този филм, защото вярвам, че е важен за децата ни. Вярвам, че е важен за младите хора в България. Не знам, чувате ли ме добре там? Окей. За около 15 минути сякаш, може би Господ, не знам, аз взех покрай този куката, станах религиозен. После ще си поговорим и за това също, но някакси, сякаш някаква сила ми помогна, звъннах 6-7 телефона на хора с възможности, на всички им разказах, че този филм е изключително важен за децата ни, че подкрепата, която ще предоставят евентуално за този филм е подкрепа за цялото българско общество. И видиш ли, така вдигнат тая сила, ходейки покрай Рейн, за 15 минути намерих парите за филма. Браво! Разказвам тази история. Не за да ви кажа колко трудно ни беше да направим този филм. Беше много трудно, да, за много кратък срок, тъй като тези хора, освен че помогнаха, вие ще ги видите на този филм, те си имаха и определени изисквания, като например филма да излезе март месец, което е абсолютно невъзможен технологичен процес, но се наложи тъй като игрален филм не е сериал, той има друга технология на снимане и на обработка на материала после, но се стегнахме, направихме го за 9 месеца, всичко е наред. И излезе филма. Защо ви го разказвам това обаче? Защото Господ не ни дава. Господ ни отваря врати, а през коя ще влезем ние, това е въпрос на наш избор. Не можем да чакаме от никой нищо на готово. Вижте, сте тук. Много добре ви е ясно това нещо. Просто трябва да се борим за това, което обичаме. Трябва да вярваме
Трябва да извървим дългия път, за да защитим нашата любов. И това е идеята на целия филм. Вие ще видите малко по-късно, че без усилия, без труд, без помощ от приятели, нищо не се случва. Колкото до Господ, естествено пошегувах се това с куката и с Господ, но пък от време на време и аз, нали, съм актьор и се улавям, че имам някакви реакции, като на оне от телевизията. Да, и си казвам, манко, нали, още не съм започнал да убивам хора, разбира се. Но, да, от време на време танцувам, от време на време ходя в църкви. Така, дами и господа, така се роди този филм. Вярвам, че изкуството, киното, литературата, изобразителното изкуство, музиката е един мост, който автора строи, качва се на него и чака зрителя да се качи също на него. Защото без автор и без зрител не може да има кино, не може да има музика, не може да има театър, не може да има изобразително изкуство. И те двамата тръгват един срещу друг по този мост, вървят и ако се срещнат, е прекрасно. Но обаче ако установят контакт помежду си, ако единия се огледа в другия и другия се огледа в първия, автора в зрителя, зрителя в автора, тогава се ражда изкуството. Така че аз отварям цялото си сърце и душа за вас с този филм и ви благодаря, че се качихте на моста. Това дали ще се запознаеме наистина чрез филма, дано да успееме, ще разберем на края на прожекцията. Аз ще съм там, ще ви чакам. За добро или за лошо, за хубаво или за бой. Дано ви хареса филма. Аз чакам този дет са моли на грешния Бог отвънка. Така че благодаря ви много, дами и господа. Благодаря ви още един път за времето, за енергията, която ще дадете на този филм. Пожелавам ви приятно гледане. Филма започва.